Има хора, които предлагат да се сложи таван на цените. От икономическа гледна точка това не е подходящ начин. Цените в пазарното стопанство се определят от търсенето и предлагането. Дали? И ако искаме въобще да повлияем, да намалим цените, трябва по някакъв начин да се увеличи търсенето и предлагането всъщност. Предлагането, защото когато има повече да се предлага, хората има достатъчно на пазара и няма такова голямо търсене, което принуждава предлагащите да намалят цената, нали, за да си пласират продукцията. Това понякога, това, в този смисъл е възможно, ако се отвори износ, вноса, например. Ако тук търговията е на стоки, които са българско производство или местно производство, то тогава и цените са високи. Един от начините да се свалят цените е да се отвори пазара, да навлязат други стоки, когато се увеличи стоките, цената им ще падне. И това се случва. То, между другото, го има и в България, макар и не сега, защото може би е жалко, но предлагането на българска продукция много често не е достатъчно и се внася от чужбина, от други страни. Има обаче и други механизми, които могат да доведат до намаляване, до понижаване на цените. И това е на първо място, като се премахнат причините да се увеличат тези цени. А ние всички знаем каква е основната причина за тази инфлация, която далеч не е само при нас, но е по целия свят, бих казал, или най-малкото в Европа, Европейския съюз. И основната причина е увеличаването на цените на енергоносителите, което основно е причината е войната, както знаем, в Украина. Тъй, че ако тази причина се премахне, т.е. тая война бъде прекратена по някакъв начин, тогава е за очакване да се регулира енергийния пазар, да и цените на енергоносителите да паднат. Това, което е за мен е тревожно, че след първоначалното на повишаване на цените, нали, след като, както е известно, източните от Русия спряха, тогава естествено е, като се спре, нали, и като няма доставки, да се дигне цената. Но това, което ме безпокои, е, че това дигане на цената не беше еднократно. Нали, а то продължава, и което е най-лошото, засяга и стоки вече, които при производство не използват енергоносители. Но и това защо е опасно и защо ме безпокои? Защото това означава, че ние влизаме в инфлационната спирала. Нали? И някои от стоки се вдигат, защото цените им се вдигат, защото и другите са вдигнали цените. Нали? Това е някаква такава масова психоза, която е особено опасна, която вкарва нали, инфлацията в инфлационна спирала, която нараства, както една снежна топка се натрупва все повече и повече и се вдигат цени чисто психологически. Далеч не е, няма реални, нали, и това обикновено се нарича спекулация, спекулативно покачване на цените, което единствената причина е да се просто защото другите са били дигнали. Това е аргументацията, нали, за да не изостават техните цени. Нали, защото коствено
те са засегнати, пряко не са засегнати тези производители, но косвено са засегнати, защото относителната цена при тях е по-ниска от тези, която, както е при другите. Зато и според мен основното, което трябва да се направи, е на това на правителствено ниво, трябва по... Аз виждам, че все пак нещо се прави, нали? Но по най-бързия начин да се преструктурира нашия внос на енергоносители. Нали? Нефт, газ, естествено, че не може сега да ги внасяме от Русия, но има много други държави и фирми, които предлагат. Нали? И с тях и те могат да бъдат на приемливи цени. Това е важно. Не само, защото винаги може да се внесе нефт и газ, винаги ще се намери кой да го предложи. Въпросът е да бъде на една приемлива цена, да съответства, а не да е спекулативна цена или пък да е висока, защото са големи, например, разходите за транспорт. Нали, това се включва в... И зато и трябва да се търси решение, което... Нали, но това не може да бъде направено от отделния човек. Това се прави на правителствено ниво. Виждам, че се надявам много и това сега правителство служебното и по-нататък, надяваме се да имаме и други правителства, да вземат нещата много сериозно и дългосрочно. Не е страшно, ако инфлацията нараства плавно, но страшно е, когато започне да нараства бързо. И тогава стигаме до хиперинфлация. Такава хиперинфлация ние преживяхме преди въвеждането на валутния борд. И това е много тежко. Това означава рухване на цялата финансова система и дано това да не се случва. По-плавното повишаване, то между другото Европейската централна банка взема мерки да се ограничи, защото една част от инфлацията е внесена отвън при нас. Нали? Другата част ние сами си я правим, нали, на базата на, нали, поради тези спекулативни цени, но аз съм склонен да вярвам, сега, то, както ви казах, зависи от войната. Никой не може да прогнозира тая война, кога ще свърши. Дано да свърши колкото може по-бързо, но пък дори да продължи войната по-бързо, все пак пазарите ще се адаптират. И аз очаквам до няколко години да почнат вече цените на енергоносителите в световен мащаб да се регулират, да се понамалят малко и да бъде овладяна тази общата инфлация. Докато ние тук, надявам се, ще успеем да ограничим инфлацията, която е от нашите, тук в България, която причиняваме от спекулативни мотиви. Ние зависим, ние сме част от глобалния свят и зависим особено от европейската икономика, нали, защото част сме от Европа. Но в европейската икономика мотора е Германия. И ако мотора започне да буксува, и ние ще се намалим, ще имаме спад. Сега в Германия има достатъчно добри икономисти и хора, които знаят какво да правят. Освен това и в Европейската централна банка има, нали, също много добри икономисти. Аз съм склонен да вярвам, че Германия няма да допусне, т.е. и покрай тях и ние ще успеем да преодолеем този спад. Нали? Аз съм по-скоро оптимист специално за този спад, който е сега в първото полугодие, който надявам се, че второто полугодие ще има известни компенсации.